И много гости. Калоян заповядал да доведат и самия Балдуин с неговите графове и барони. Но къде се дянала рицарската им гордост? С наведени глави стояли латините. А българи и кумани вдигали бокали с вино и славени. Да живее Калоян! Да живее царя! Само царицата, куманката, мълчала и гледала някак особено Балдуин. Нейните очи го гледали влюбено. Късно след полунощ царицата изпратила тайно, ама много тайно писмо на императора. В него предлагала на пленника свобода и любов. Измъчван от колебание и страх за измама, Балдуин отказва. Гняв и си пълно в сърцето на